Пловдив трябва да стане европейска столица на културата, защото има потенциал да бъде такава столица, защото в него живеят хора, които страшно много обичат своя град и защото заслужава. Пловдив е по-различен от другите градове с всички свои културни и исторически средища, които събират хора от цял свят и които му се радват непрекъснато. Освен това, има една поговорка, че градът е свят тогава, когато хората, които живеят в него, го обичат. Пловдив е града на моето детство, надявам се и града на моето бъдеще, така че той трябва да стане европейска столица на културата. Първите ми спомени, свързани с Пловдив, са сладкарница Захарно петле. Там прекарвахме съботите и неделите. Дядо ми ни водеше заедно с сестра ми. Изяждахме всички пасти, еклери, жукейчета, които можехме да изядем. Едно от любимите ми места е Капана, разбира се, и другото любимо място, което отново свързвам със своето детство, това е Царската градина и пеещите фонтани.